създадоха държава за час и половина в лобито на Пловдивски хотел. Измислиха и конституция и език, на който скоро заговориха всички. Срещу течението Евгений Генчев ни разказва една история от прехода, която със сигурност помните, но всеки по свой начин. Здравей, Евгений. Здравей. Кажи ми, кои са тези хора, коя е тази държава? Държавата е Замунда, а хората са момчетата, които направиха Замунда Банана Бенд. Няма да ги казвам за съспенс, за да може като ги видят да си кажат, а това ли били създателите на Замунда? Още помним лафовете от тогава, предполагам, като рагу и дзъби, дзъби, рагу, мгла на луна и така нататък. И защо, примерно, Замунда е република, знаеш ли? Не. Защото краля се казва Ре, а останалите са просто публика. Те правят политическа сатира, която се оказа наистина актуална и до ден днешен. И са много интересни за това тези първи години на прехода, в които може от нищо да направиш нещо много голямо, което да те направи известен за дни, буквално. Да ги видим тия момчета. На демокрация. На демокрация. Колко вярно, а? Приспахме ли? Опитите ни продължават и не са спирали. Лошото е, че не само приспахме, а се гушнахме до нея. И ние заспахме още по-дълбоко. Специално нея не сме пяли от 97-ма година. Може би да. Жан Виденовата зима. И тогава създавахме един хумор, който е една сатира, която сама по себе си имаше толкова висока стойност за цели поколения, че все още хора ни спират и казват, ей, помним онази песен, онзи текст. Защото ние все пак създавахме пародии, създавахме кавери с интересни текстове. Ние израснахме с вашите парчета, майка ми и татко ми непрекъснато ни ги пускаха и ги знаят наизуст и пеят с нас, просто невероятно. Къде ви завари 89-та година? Помните ли? Мен лично 89-та ме завари в университета, в Пловдивския университет. Спомням си, че отидох у един приятел да се напием по друг повод. И изведнъж излезна още по-хубав повод. Незабравимия кадър, нали, Тодор Живков, как стои така. И беше невероятно изживяване, защото не можахме да повярваме просто на ушите си, въпреки че по телевизора казаха, нали? И това вече беше желязно и вярно е всичко. Аз бях на 16, бях вече, как да кажа, попил по някакъв начин желание за промяна в себе си, когато човек е на 16. Духа на времето. Духа на времето, да, беше много, много силен тогава този дух. Аз станах един от първите членове на СДС в Пловдив. Отидох и доброволно се записах. Тук наблизо беше... Тогава на 16? Да, да. Наблизо беше централата на СДС. И започнах да ходя на митингите. Първите митинги бяхме няколко младежи, които събирахме в едни кутии. Пари, които даваха хората за каузата. И за съжаление, после разбрах тия пари как ги похарчаха. Какво си разбрал? Както се случва в подобни неща. Захапване и пиване. Точно така, да. Но искам да кажа, пак е било за кауза. Това през което минахме тогава... Да пиеш по повод. Аз ходех да продавам вестник Демокрация на гарата. Взимах... Всичко го правихме абсолютно доброволно и за мен беше много, много ценно да се срещам с всички хора от всякакви възрасти, които изживяваха този бурен период и появата на демокрацията по изключително силен начин.
И това остави много, много сериозен отпечатък в мене и сериозна болка. Защото пък после, според мен, нашето поколение направи голямата грешка да се отдаде да консумира тази свобода, която получи и по някакъв начин не обърна внимание за това как се случва промяната и как всъщност едни хора се преоблякоха набързо и от едни станаха други. И т.е. моето поколение, нашето поколение носи голяма вина пред сегашните. Така мисля аз. Просто нямаше голям митинг, на който не съм бил, включително първия, който беше на 17 ноември в София. Специално отидохме, влака беше претъпкан с влак, естествено. От Пловдив се хващате влак, да, ще отидете да протестирате в София. После бяхме палаткови лагер гости. Града там, на истината. С моята приятелка, с китарите, пяхме, снимаха ни дори. А тук в Пловдив нямаше ли? Тук, нали, е син град? И тук след това пък дойде съответно студентската стачка, в която аз активно участвах. Точно на моя рожден ден, между другото, падна Петър Младенов на 6 юли. Значи ти се си имал повод аз да полееш. Приех като подарък. Да, да, да. И падаха много така често и накратко, дето се казва. И рано буду до годи България, дум годи за мунда, боляха за мунда. Значи така, да живее България, да живее за мунда, да живее дружбата между двете. Гуана уна. И... Вашата група, според мен, която създадохте, една от историите на прехода. Как ви хрумна? Естествено за шега. С Жоро се срещнахме в радиото. Започнах, работех на канал Към Пловдив и съвсем на майтап едно предаване, което той правеше, трябваше да се запълни един момент, в който нямаше да... Трябваше да го правим на запис и си казахме, дай да направим нещо да запишем заедно. Решихме да измислим набързо. Има между другото малко предистория, че ние с него помежду си разменяхме такива шеги. Аха. Да. Нголум, Кобо. На езика, който говореха африканските студенти. Ицка банана, ницка. Ицка мамуна, ничте. А какво искаме? Ицка на всеки клон канал Ком. Нали? И това на фона на подходяща музика. Нали? Това беше голям хит. 9 май. 9 май, забележи. 9 май 93-та година. И се събрахме с Радо да направим едно изцяло за мунско предаване. Ай така. И за един час и половина в барчето на хотела създадахме, измислихме държавата за мунда с история, религия, политика и... Обществен строй. Коя е тая държава за мунда? Това България ли е? Ми, на практика Замунда е била винаги кривото огледало на България. Даже понякога обратното май се случва. България става криво огледало за мунда. Това е по-страшната метаморфоза. А тогава на майтап казваш, тръгва всичко? Естествено, ние през цялото време го правихме. Очаквахте ли, че толкова чак ще се зарази? Не. Тая топка, че да стане толкова голямо. Хубав съм бе! Аз си прибрах в понеделник, нали, от уикенда и Радо дойде и ми каза, мене цял Пловдив говори на замунски. Али да правим касета. Не, той даде идеята за касета. И аз викам, да, ще я направим, само че не може само текст. Трябва да вкараме някакви песнички, защото хората ще умрат от скука, само от това умръзва, само скетчове да слушаш. И отидохме при Живко Желев и му казахме, Живко, така и така ние решихме. Той каза, дай си. Когато напишеш в Google за мунда текстове, първият текст, който излиза е на песента Боза. И там пише така. Тук киселото мляко най-сладко.
народа закърмен с фасул, правителствата траят твърде кратко и стоките са made in Истанбул. Не сме мръднали. Аз винаги съм се чудил как може да сме били такива лоши пророци. Аз се радвам на това, че текстовете ни все още са актуални, не за друго, а защото е хубаво, как да кажа, музиката да има текстове, които имат смисъл. Липсва ми напоследък, така музиката, която се създава напоследък, много ми липсва смисъл. И дори така ми липсват закачка в музиката, закачка с съвременността. Изкуството спира да отразява толкова реалността и търсим подобно отражение като нашето преди 30 години. То било актуално. Естествено, че е актуално. Ние продължаваме да страдаме от същите болешки като тогава, като общество. А вие любими лапове ли си имате? Имате ли си от вашето? Колкото искаш, за мен си остава най-важният, че Замунда е република, понеже титлата на царя е Ре, а останалите са публика. Това си е валидно, според мен, не само за България. И определението за инфлация. Не мога да избухне инфлация. От днеска една банана струва два банана. А имаш ли обидени политици? Аз нямам спомен за такива. Аз, между другото, имах един случай... Ти познаваш обиден политик? Аз обиден политик да има. Не, те са много дебелокожи същества. Спомням си един, който си въобрази. Не съм ти го казвал това. Имаше един образ от началото на прехода, Маргарит Мицев. Той е с закуските. Спестените закуски. Дето един ден... някъде се засякахме и той вика: вие сте от Замунда и бяхте направили една песен за мен. Викам: грешите, никога не сме правили песен за вас. По-приемливо ли е сега да се джумбуши човек с политиците? Значи имаше един период, в който спряха да съществуват вицове за политици. Спряха да се раждат нови вицове. И това мисля, че даже още не е приключил този период, въпреки че има някаква лека... Съгласен съм с теб. Има някакво събуждане. Съгласен съм с теб. И то е може би за това, че реалността се оказа по... извратена и по-смешна от... От вица. От вица, да. И не се налага някой да го преувеличава. А сега можем ли да си заиграем нещо с случващото се в политиката? Примерно, ако сега трябва да измислите нещо на Замунски, какво би било? Аз в момента най-актуалното парче, в момента, което го записваме с Замунда, се казва: защо да е крива бананата, когато светът ти е крив? През 21 век съвсем се побърка човек, море от истерия, горим като батерии. Сега дойдоха едни млади хора, които трябваше да изчегъртват предишните, обаче започнаха да управляват заедно с тях. Радост за това. Изчегъртат един друг. Това има ли си дума на замунски език? Има ли ме? Това е принципа на политическия канибализъм. Както ние имаме в Замунда една такава партия, да е политически канибализъм. И какво се случва там? Какъв е този принцип? Самоизяждане, естествено. А те дали се самоизяждат всички в този процес или по-големите изяждат по-малките, например? От времето на Френската революция е известно, че революцията всъщност изяжда децата си. Въпреки че баш за революция да говорим в България. Аз мисля, че ние трябва да започнем да се успокояваме малко. Надявам се, че този период, в който много силно крещим, един срещу друг сме се изправили и крещим, ще отмине и ще разберем, че трябва да почнем да общуваме помежду си. Старият модел, по който съществувахме преди на кой не скача червен, всички останали са сини, това свърши. Това свърши. Точно така. Има ли нужда от политическа сатира днес или политическата реалност е достатъчно смешна? Това е
един от белезите на истинската демокрация. Наличието на несмущавана от нищо политическа сатира. Винаги има нужда от сатира, винаги има нужда от перо, което боде. Това е задължително за всяко едно общество.